Станимиров се казвам. В момента съм на 42. Инцидентът стана преди 9 години. На 33, на една прекрасна възраст, в която трябваше да продължа развитието си, но деня на инцидента го помня ясно. Тръгнах си от работа и прибирайки се на околовръстното преди София, просто каза в един момент дан и след това вече се събудих след, мисля, че 28 дена в медикаментозна кома. Се събудих в реанимацията на Пирогов. Колкото и вулгарно да звучи, като коледна уха окичен. Вързани ръце, за да не се нараниш в някакъв момент при събуждането и стреса. И в крайна сметка, анализирайки това след време, може би това е пък най-лекия период от цялото събитие в реанимацията, тъй като си под упойващи вещества и до някъде обезболяват всяко едно страдание. Но периода след това е, меко казано, ужасен и безобразен. Минаваш през най-различни етапи на депресията, може би част минимално от тези етапи, но самоунищожението в последствие, за да стигнеш дъното отново, което да го гледаш отдолу и да почнеш да се издигаш, тъй като в продължение на над половин година след това бях на легло. Претърпял съм към момента над 20 операции. Единия крак искаха да го режат, успяха да го спасат. Бях с изнесен анус в определени месеци. Възстановяването вече след това пък на перисталтиката, която не е работила. За 2 години имах около 40 хоспитализации и посещения на спешен кабинет, тъй като чревният тракт не може да работи и вследствие на този травматизъм имам и механичен илюз. И към днешна дата, нали, по нашите медицински стандарти съм, колкото и добре да изглеждам към момента, съм инвалидизиран с доживотен 50% телка. Това е най-малкият проблем. Как стандартите го описват, но реалността в живота е съвсем друга. Аз съм с постоянни болки, денонощни. Сутрин, за да стана, да тръгна, мога да извърша движение Хикс, Y и най-елементарните неща. Първо трябва да се раздвижа, да започна. Спането е на пресекулки, тъй като има схващания, болки, събуждаш се, опитваш се да обереш всеки един момент, в който може да изцедиш, да починеш, за да можеш да имаш пък, що бъде пълноценно ежедневие до някъде. Вечер, ако прекаля с крачките, задължително ми трябват между 3-4 часа покой на самото тяло, да се умори, физически пък и очите да тръгнат да се затварят, за да мога да стигна до етапа на заспиване и на покой, да мога да възстановя до някъде. Така че, но това пак са абсолютно физическата част на страната. Психическата травма е в пъти по-голяма от физическата и тази травма не е само върху мен. Това е върху най-близкия кръг. В случая моите деца не ме помнят здрав, тъй като беше преди 5-та им годишнина. Те знаят, че техният татко не може да рита топка с тях. Знаят, че има определени затруднения и те не ме познават такъв, какъвто съм бил аз пълноценен преди това. В случая аз бях и единствения невинен, единствения пострадал при инцидента, но поне успях да насоча енергията си в положителна посока.
Вследствие на инцидента, поне успяхме под нормативната уредба да засилиме промяната в нея. Тогава, след инцидента, се въведе поне всички участници да се тестват при средна телесна, тежка телесна смърт за така наречени опиати, наркотици, тъй като по мое време не беше задължително, а беше по преценка на органите на реда, което пък създава една предпоставка за евентуална корупция. Но оттам нататък поне две неща от това успяхме да направиме и ще ви дам най-елементарния пример. Аз съм си направил труда, тъй като това беше моя лична борба и всичко насочих в положителна посока. По време на моя инцидент 2015, може би да бъркам с 2-3 ПТП-та, но 132 ПТП-та имаше в този участък за километър и 300, 17 тежко ранени и един загинал. След като сложихме мантинелата, имаше 32 или 35, не помня, по спомен говоря, ПТП-та, от които едно са значителни материални щети. Нито един ранен, нито един загинал. Само моето лечение в реанимация по скромните стандарти на здравната ни каса струваше повече от мантинелата по това време. Така че човешкият фактор е неизменен, но и предпоставките и мерките, които се взимат и от държавата, и от институциите, и от отговорните органи, са изключително важни, защото в крайна сметка при мен специално и като невинен, аз просто се оказах на неподходящото място, неподходящия ден. Минута и секунда, защото всичко е стотни от секундата. След като е разрязана колата и съм изваден и съм транспортиран към Пирогов, за да се спаси живота ми, тъй като загубата на кръв е била близо 50% при пристигането ми в Пирогов. И оттам вече не поемат спешните екипи, които са, меко казано, корифеи в случая, тъй като шансове не давах за оцеляване. Мъките през съдебните инстанции до петата година го оправдаха на два пъти. Един е виновен, тъй като има 3 участници в ПТП-то. По стечение на обстоятелствата намерихме запис какво се случва всъщност между другите 2 участници преди да ме върхлети един от тях челно в насрещното, неговото насрещно, в моята лента в случая. И оттам се възобнови на ново делото. Изключително пък компетентен, млад и енергичен следовател от СДВР, кое е случая, наблюдаващ прокурор, които не ги познавам, но ми направи впечатление през първите 5 години как се за 2 месеца приключиха досъдебното, за да не изтечат давностни срокове, внесаха, възобновиха делото с допълнителни доказателствени материали и реално, сега сме 2024-та, наказателното дело свърши след 8-та година и половина. Колкото и да изисква усилие и болка, това трябва да правя, за да мога да поддържам, може би съм някъде на максимума от това, което можеше да взема. При положение, че не ми даваха шансове и да прохода в някакъв момент. Всичко това ме мотивираше и аз проходих преди първата година. Да, имам 6 години на патерици плътно с понесена. През тези периоди до момента за 9 години имам над 2 години сигурно вече събрани сумарно на легло през различните операции. И в момента ми предстои операция, която отлагам може би повече от година, тъй като трябва да вадя железа и знаейки, че смяната на ставата някак си подлагах преди това пак 2 години и тя се оказа доста по-лека операция, но следващата с заковаване на глезена, фиксиране,
3 месеца пак да не стъпваш, след като си проходил, пък оттам нататък още 6 месеца възстановяване да докараш до някаква степен на нормалност. И знайки, че и това ми предстои и трябва да го направя в някакъв момент, защото вече хрущялната част няма на същата, става от долната страна. Го отлагам повече от година, защото това пак означава 3-4 месеца на 2 патерици минимум, 3-4 месеца. След това пак възстановяване около половин година и това е в период от 6-7 години непрекъснато си в някакво мероприятие, непрекъснато си в някакво възстановяване, ежедневно си в борба да оцелееш, да се събудиш, да имаш ежедневието си, колкото и да не е реално и колкото и простичко да звучи така отстрани, е брутално. Съждавайте, мислете, да си шофьор не е просто да натискаш газта. Там трябва да мога да предвидиш, доколкото е възможно, разбира се, да гледаш една-две стъпки напред. И въпреки, че винаги съм следвал тези работи, единственото, което смятам, че ме спаси е, няма да го забравя, тъй като е навлизане на София, че върнах газта заради ограничението. И аз бях под ограничението, под 90 км при самия удар. Смятам, че това е единственото, което успя да ме спаси, тъй като от срещната страна при удара с мене е била порядъка на 110-116 км по експертиза ви говоря. А от това, което се вижда и състоянието на автомобилите, твърденията са с проценти отгоре. Така че от тази гледна точка, колкото и да е банално, ограниченията, правилата, да си порядъчен е модерно на днешно време. Това е новото модерно, не да си по-бърз, не да си по-агресивен, не да си първи на светофара, да си примера и да си в спазването, в правилата, колкото и да е банално рамката. Това е новото модерно. В младите е всичко. Ние по-зрелите, така да кажем, и отговорните, особено институции и органи, трябва да подкрепяме, да съпътстваме всички тези млади хора, които са поели по пътя да бъдат шофьор, но да бъдеш шофьор не е да си номер едно. Да си отговорен и да не стигаш до там, че после да е късно, за съжаление.